Здравейте, милички моички! Какво ще имаме днеска? Аз трябва малко повече да викам, да крещя направо, защото вънка работи машината. Днеска ще имаме пак паста с сливи, пастичка с сливи, но която ще бъде малко по-различна от другата, защото ще бъде с крумбле тесто. Какво е крумбле тесто? На турски е така, на немски е така, не знам как е на български. Честно да ви кажа. Това е често масло, брашно и захар се прави крумблето. Така, какво ще са ми нужни за самата паста, за пандишпанчето на пастата? Значи сливи. Аз имах около 800 грама сливи. Имах с костилките заедно, изчистих ги, не знам точно колко. Колкото повече, толкова по-хубава става, да ви кажа. Ренденцето на един лимон, коричката ще рендосаме и ще изтискам лимона на половината лимонов сок върху сливите с захар, да се карамелизират и да станат малко сладко кисели, много са сладки. Значи имам 4 яйца, имам една чайна чаша олио, една чайна чаша прясно мляко, една чайна чаша захар имам, 2,5 чайни чаши брашно пресято 2-3 пъти. Имам баковече, ванилийка. За крумблето ми трябва 2 супени лъжици чисто масло на стайна температура, 4 супени лъжици брашно и 2 супени лъжици захар. Като сега първо аз се изчистих сливите. Първо ще се сложа захар и лимоновия сок ще го изтискам, за да се пусне водичката и да се карамелизират по време на печене. Ето, че си рендосах лимоновата коричка и сега ще се изтискам сокчето на половината лимонче. Останалата половина ще се изтискам в самия пандишпан. Опс! Костилка ми падна. Изтисках си лимончето. Имам кафява захар тук. Ще си сложа сега 3 супени лъжици кафява захар и ще си ги разбъркам много добре. След което ако не сложим захар и лимонов сок, самите сливи не се пускат хубавия син цвят. Ето как изглеждат. Сега те са на една страна вече. И ние започваме към основното в пандишпанчето. Какво е то? Да се четне тук. Не знам дали ще може да се вижда, просто такива са условията тук. Да, кухнята ми е съборена, нямам кухня. Може да събори кухнята, ще ми прави нова. Имаме лятна кухня тук, откъдето правя видеята, където го правя. Така, 4 яйца и захарта. Ще добавя и щипка сол и ще ги разбъркам. Ето как се получи сега. Кремообразен. Сега ще си добавим олиото, една чайна чаша и прясното мляко. И отново ще си разбъркаме много добре. Сега ще си пресея баковечето. Задължително пресяваме. В брашното,
заедно с брашното. Ще се го пресеем сега, да не се разбърка. Така. Сега ще си го добавим. Сега си го добавим вече на малки количества. Така. Айде. Ето, че ни е готово. Ще ви покажа, милички моички. Само ще си добавим сега ренденското лимончето. Водата си добавих аз. Ето лимончето. Ще се разбъркаме, понеже да ми се разбърка добре. Трябва. Като добавих брашното, се бърках с миксера. При този вид пандишпани и при мъфини няма никакво значение, няма никаква опасност да се спадне тестото. Абсолютно да не ви притеснява. Аз си намазнах тавичката с чисто масло и сега се добавям. Колко е гладко, много е хубаво тестото е пандишпано е супер изглежда. Сега, дали ще може да се види всичко, искам да ви покажа максимално пак всичко. Сега пак ще си наредиме сливките. Вижда ли се? От тук ли така? Да. Ще легнат. Коричката ще остане нагоре. Ще ги наредя по цялото тесто. Няма да остане почти да се вижда тесто, всичко ще е с сливи покрито. Ето как изглежда. Опа! Сега ще направим тестото крампите за отгоре. Крампи! Сега ще го вземем на една страна. Значи, аз имам тук 4 лъжици брашно с връх. Сега 2 лъжици чисто масло ще се сложи също с връх. На стайна температура. Ето. Повечето ми стана. И 2 лъжици захар сега. Ще направим тестото, кръмпи тестото. Може да ми е повече чистото масло, може да се наложи съвсем малко брашно да се сложа още, но не повече захар. Няма да слагаме повече захар. Всеки ден готвя милички моички, но нямам време да снимам. Аз се опитах оня ден да ви снимам. Видяхте как се получава моят видеото ми, как се получи, понеже аз да бързам и да наготвя за майсторите и не се получи никак добро видеото ми. Когато няма майстори, трябва ми още малко брашно. Когато няма майстори, ще имаме видео, но иначе не. Точно това исках да получа аз. Ето. Сега ще си го разпределим изцяло върху пастичката. Трябва да внимаваме да не падат големи парчета. Май паднаха няколко. Да, така. Ще се го разпределя. Аз се пуснах формичката да ми се загрее на 180 градуса, без вентилатор, на реутани. Да, милички моички. Питате ме как върви почивката ми, никак не върви. На никъде. Майстори всеки ден, майстори, ето работят в момента. Чува се даже. Но почти
още малко и им свършва работата и после цевето ще се почива след това. Ето как изглежда. Сега отива да се на фурна. Ще видим резултата. Как изглежда? Пудра захар. Сега няма да подам на корен чоколад. Само сливи. Чао!